Аз Добре. съм просто докато намеря... А то ти изтече времето, да. Добре. Нищо. Той сега ще го... Добре. Сега. Ние колко пъти сме така... Натискам покачи до 2000. Ето, натискам покачи до 2000. Ай, сега Галин е на ход. Да, ами аз ще си плата. Галин, плати тези 2000. В момента въртяш момент, който е... Да, сега. Митко, обаче тече времето, не знам, не са спря, не знам. Защото така беше. Защото няма как да го спирам. Докато играете, не се спира. Ами да, ама тук нещо... По-дълго беше. Докато му обясним, така нататък. Айде, ще ги... Вие много сериозно играете, бе. Само дигате. Аз само си плащам. И аз. Ето го, обявявам въпроса. Айде. Въпросът е, коя известна американска певица е избрала нейния сценичен псевдоним да бъде еднакъв с името на един герой от филма Глутница кучета от 1992 година на режисьора Куентин Тарантино? Абе, къде се пише? Не, трябва не, да залагай. да пасуваш. Сега залагаш. Бързо. Как ще пасувам? Аз качвам. Георги, решавай, бързо. Казвам се. Добре, той се отказа, добре. Сега трябва да си пишете отговорите. Имате много малко секунди, 14, 13. Пишете си отговорите. Къде се пише? Излиза... Имаш И и си поле. отпаднал. Аз съм Отпаднал. казал. Нали се Той отказва? се отказа. Така, имаме 3 верни отговора. Пинк. Това е господин Мистер Пинк. Мистер Пинк. Така, избирам победителите и тримата сте дали абсолютно верен отговор. Мистер Пинк. Няма да въвеждам отговор, защото ви сте го дали. Така, потвърждавам. Така, сега Георги трябва да избере номер на въпроса. 54. И натискай. Добре. Така, беше избран 54-ти въпрос. Добре, отивам да търся 54-ти въпрос. Ще свикнете, интересна е играта, уникално е добра. Това е велика игра. Ето. И темата е ски. Вярваме въпроса. Така, малко задържам. Така, и сега натискам. Така, кой е този шведски скиях, който не е допуснат да участва в зимните олимпийски игри през 1984 в Сараево, защото се е съгласил да получава директно плащане от рекомодатели, не чрез Националната ски федерация и така е загубил статута си на аматьор. Бързо решавайте. Къде трябва да се напише? Абе, човек, продължавай да залагаш, бе. Залагай. Може и да пасува, Пас, може и може да се пас, откаже, да. може и пас. Разберете го. Винаги в началото има и след това има пак залагане. Аз отказвам. Освен на темата, имате и на въпрос. Едва като приключи залагането ви остават ви 14-15 секунди. Тогава пишете. То ти излиза прозорче там. Да. И Той ни натиснах игра. продължи. Сега ще го видиш. Да, аз написах и натиснах продължи да видим. Да. Аз съм се отказал. Добре. Обявяваме победителите. Кой е този скиор? И Георгиев дава абсолютно верното Ингемар Стенмарк. Това е верният отговор. И той взима кинтите. Аз се надявах, че няма да го знае. Знае. Ингемар Стенмарк. Да играеш, нали? Да. Така. То. Трябва да ти казвам кой е номера. 67, добре. Видя го, добре. Днеска малко, нарочно не искам чак толкова много въпроси, защото предния път ми дойде в повече. Наистина ви казвам, предния път много ми дойде в повече. Реших
вече да не правя такива експерименти. Правиш ли запис в момента? Да, правя в момента запис и ще направя някакви отрязъци. Ето. Да, добре. Ето го и валежи. Валежи е... Ау. Валежи. Темата е валежи. Залагайте. Залагаме. Чакам. Новите, които играете за първи път, какво мислите за играта в момента? Ти на два въпроса. Да, питай ги. Ама ти, Жора, не, поред мен Давай, Галина, ти си. аз се отказвам, ама ти може и да пасуваш. Не, аз заложих 16 000. Да, аз видях, ама защото на темата още не се знае. Така, Къде искате... играе на дебело човек. Да. Точно така, трябва да се натиска. Давай. Еволата на пича, ето го и въпроса. И как се нарича това явление, което представлява валеж от сферични, бели, меки и лесно смачкваше се зранца, снежни или ледени, с диаметър от 1 до 3 мм? Има няколко имена, ама ще напиша едното. И той има едно, мисля, че. Ама то, чакай. Боже, забравям, че трябва пак да натисна. Аз чакам да излезе прозорец. Трябва да се залага. Тук е много важно. Точките залагането е изключително важен момент. Имате 15, 14, 15 секунди. Давайте, бързочко. Пишете си отговорите. Остана. Само показвам. И абсолютно верен отговор. Суграшица. Така се казва. Суграшица. И така. И двамата, които играха, ето, потвърждавам, че взимате точки. Ши... 69 въпрос. Ето го и въпросът. Обявявам темата. Темата е раздори. Раздори. Да, раздори. Добре. Ето и въпроса. Фолклендските острови са ябълката на раздора между Аржентина и Великобритания. Аржентина има териториални претенции към тях. Аржентина нарича тези острови с какво име? Голям залог. Ти го знаеш, това не се прави, знам аз тебе. Тия географските... Така, Галин и Георги дават абсолютно верен отговор. Това Да. са Малдивските острови. Жорката, той на география няма какво да го барнем. Аз мислих, че ще дадеш някакви звезди, деца са скарали, някакъв публичен скандал. Всичко е възможно. Аз съм. Айде, номер 1. Номер 1. Добре, отиваме на номер 1. Така. Обявявам темата. Кожа. Искате въпроса? Добре. Ето го и въпроса. Еризипелът е остро инфекциозно заболяване на кожата, което е по-известно като... Как е известно?
Какво А друго? в последния печели ми го зададе Орлин. Да, и на мен го мъчта. Ема как се издавате сега? Еми, Да, може. Така е. Стари кримки има тук. И... Возински е Цители Каро. И трите верни, и трите са верни, червен вятър. Уф. Цители Каро. Няма грешен отговор тук. Потвърждавам. Да, всичко съм маркирал. Потвърждавам. Чакам в носката в банката, видя какъв Един трансфер. трансфер да ми влезне. Ехе. Искате въпрос номер 7. Добре. да. Ето я и темата. Катя, ти си. Каква е темата? Аз не я виждам. Детски песни. Детски песни, извинявам се. Ме я за червения вятър, защото го знаеха с този голям залог на... Това е много психологическата част на натискането. Тоест, това е много важно. Страха също го има. Ето го и въпроса. Кой е композиторът на музиката на Лека нощица? В смисъл, разбирате. Не ме интересува текста, интересува ме музика. Чакайте малко, че аз може и да съм объркал нещо. Да не на зайченцето бяло. Да бе. Да не съм объркал нещо. И аз нещо. Въртящия момент, що Не е изчезна? един и същ. Чакайте малко, да не съм объркал. Да не е изчезнал. Един Просто момент. се отказах. Не. Как ти стига, бе? Парите свършват. Той не е ли? Искам да Същия. спестя малко за... Май същия, аз съм писал този, да не съм се заблудил. Да, бе, същия. Писал съм Петър Ступел, да не съм се объркал. Същия бе. Същия, той е един и същ просто. Добре, признавам. Леда Милева е на текста, ако не се бъркам. Или Той е на зайченството Не, бяло. на зайченцето бяло. На Лека на нощица зайченцето бяло. да. Аз питах, музиката се заблудих, да не съм се заблудил тук. Не е Петър Ступел, бе. Петър Ступел е на Стига, двете. добре, да не съм направил някой гаф. То кой да е друг? Добре, Да. Петър, добре, потвърждаваме, тримата давате верен отговор. Чакай, че ме оплашихте. Викам да не съм Не опитал. възтягай се, тук само ти обираме твоите залози. Много съм Еми, изплашена хора. Тя може да избухне изведнъж. Ти не Да. е така. Да. Миналия път бях с 83 точки бях. Да. Миналия път. 57 Нали въпрос. помниш? Помня. 57 въпрос. Не знам какъв е 57, че ще въртя. Ето. Ето го въпроса. И тук Темата. мисля, ето е темата. Музикални видеоклипове. Виж как се дигна Блинда. Да. Искате въпроса, добре. Ето го и въпроса. Коя актриса участва в видеоклипът на песента Фил на Роб Юлинс от 2002 година? Любим клип ми, ама съм забравил. Защо се издаваш? Не мога да се сетя, докато мисля. Марианка ги знае тя. Да не се скатава там. Аз ще се откажа. Давам шанс на Катята. Мене тези нещо не ги обичам. Аз голям го извадих, ама аз я забравих. Тая Тези не ги обичам. скандинавска красавица.
Обрахте ми парите, хора, хубаво, че съм си вкъщи, че няма с какво да се прибера. Аз не го знам, ама Абе, за супа ще има. М. Даже не мога да се сетя, че е имала актрисата. Така, и ще няма верен отговор, затова ще го О, напиша. Дуспи! Дуспи, да. Секунда. А кой е верният отговор? Дарио Хана. Е, Тя ми е любимка, бе. Играеше една великанка. Така, и пишем, че няма верен отговор. И ви ще играете Дуспи. Ще играете Дуспа. Така Дуспи. пише. Така. Извинявай, в момента съм онлайн, не мога да говоря. Така. Мариана, трябва да избереш какъв въпрос Дуспа. Добре. А кой номер е? 42. 42 и за първи път ще играете Дуспа. Как се играе до спата? Сега ще видиш с... Така. Пита на въпрос с число и който е най-близо. Така, Да. ето Ама го, вие май не играете. ето го Не, въпроса. бе, не играем. Ето го въпроса. Натискам го. Приблизително колко метра е дължината на едно игрище за тенис на корта? Колко метра? Бързо, че ли по секундите текат? Аз съм много зле с габаритите, бе, хора. И Екатерина обира точките, защото е 23 метра и 70 и 7 сантиметра. Значи 24 се приема, но точният отговор е 23,77. Еми, аз с малко дислексия ще го докарам. И затова Екатерина обира точките абсолютно заслужено. Браво, Кати. Тя имаше нужда. Да, тя за малко на късмет на на тайбрека. късмет или малко на умение. Сега ти, ако си В виждал Конквистадора ги имаше такива, така че... Ебе, аз не казвам конкретно за този, ами по принцип има някакви такива. Така, само да обясня. Екатерина, както ни играеше, в момента води. Да, с един въпрос. Да, бе. Той ти казвам. Облажи с точки. Така, Нека кой вика. въпрос трябва да 49? Нали? Да. Мгм. 49 проклети въпроси. Але, бе, че много въпроси. Така. Еми, ето го и въпроса. Тоест темата. Комбинации. Така, искате въпроса да бъде зададен. Добре. Ето, обявяваме въпроса. Какво име обикновено се дава на автомобил, който използва комбинация от дизел, бензин или газ с електричество, за да бъде задвижван? Да, ето за какво ги залагаме. Тя като ще ги делим. Да си ги разделим после. Да. Плаща май стига. – 270 хиляди, майко. Да, ами ще ги разделим, тя си нашите пари. Не се знае, някой може да е сгрешил. Ай се. Няма грешен отговор, спокойно. Няма грешен. Но всеки въпрос е важен и не трябва да се подценява. Мгм. 100 хиляди, това. 10 хиляди. Да. Знаеш как стават изведнъж? Добре, в момента искате 14 въпрос. Да. Търсим го. Ето и темата. Математика.
Всички много спокойни на математиката. Много, много нежни залагания станаха. Оф. Мгм. Сега да обясня този въпрос, се изисква важно да обясня. Събиране, ето го, обяснявам. Кой е този дял от математиката, който изучава свойствата на числата, особено традиционните операции? Събиране, изваждане, умножение и деление. Само тези неща. Събиране, изваждане, умножение и деление. Това е много хлъзгав въпроса, подказвам, защото на един квиз изгоряха много хора. Подчертавам какво се изисква от вас. Събиране, изваждане, умножение и деление. Как се нарича това нещо? Бизнес. А лъж вериш. Не е така. Ще видите. Не знам. Подсказал съм, достатъчно подсказах да няма после на някой. Аз го знам какво е, може да отказахте. Аритметика е абсолютно верен отговор. Да. Масово, Добре, с тая лекция ме притесни да не би да има и някакво друго. не, алгебра. Масово описах алгебра. Разбрахте, да. Разбрахте ли какво имах предвид? Да, да. Мгм. Защото да не ми напишете алгебра, но и става тъпо. Те високи. Извинявай, не разбрах, алгебра ще се признае или няма да се Не я признае? се признае. А, Аритметика. Само аритметика ще се. Защото Това се е. спорех, кой от двете трябва да бъде тук. Да, Еми. да, добре, ясно. Аз натъртих. Само умножение, деление и изваждане. Най-елементарните неща. Нали? Помогна да няма някакви издънки на тези. Така. Георги, избирай въпрос. 93. Сега, как се чувствате до тук, защото вече стана много сериозно? Много хубаво. По-добре, ама така много бързо могат да свършат парите на някой. Да, да. Така е, така е. Но такъв е живота. Живота е несправедлив. Доста малко време си задал този път, да, 12 минути, ама ще видим. Ама аз целта ми е да не седим много дълго време. Аз не искам като предния път, беше много гадно. Ама те вижте, ще свършат с малко минутите. Не знам, този път тече някак си по друг начин това. Не. Защото съм сложил много малко. Спокойно. Чакай да не объркам. Така. Ето го и самия въпрос. Темата, бе. Ето е темата, извинявам се. Темата е параходи. Параходи. Въртящия момент не участва в парахода. Морска болест имам. Еви родопчаните по море. Георги, стига си ме издал, бе. Всичко ще си спееш. Ето го, обявявам въпроса. Как се казва параходът, който спасява над 700 души от потъналия кораб Титаник? Аз не се сетих. Да видим. Карпатия ли? Карпатия е абсолютно верен отговор и ги обира парите Георги. Браво. Карпаток. Дай да почерпиш, Георги. Карпатия, това е верен. На 16 март. Мари. Шестдесет и осми въпрос. Добре. Търсим 68 въпрос. Добре. Ето го и въпроса. Обявявам темата. И темата е професии. Гледай, блинт, мале. Аз нямам още много живот в мен. И аз. Аз съм по-зле. Ето го и Да. искате и въпроса. Да. Ето го и въпроса. Обявяваме въпроса. Куюмджия е остаряла дума, която означава една професия.
Коя е тази професия? Що се отказах? И тя на темите може всичко да е. Може да ти изглежда, че е много лесна, пък да ти съпадне. М. Да. Това в момента ви принуждава, не забравяйте, че остава времето намалява. Да. Това е също много важно за момента да играте. А колко човека максимум планираш да е? Само 4. Такъв е. Мгм. Може и до 9, но не искам. Мгм. И 3 абсолютно верни отговора. Златар. Браво. Браво. Браво, господине. Аз стратегически се запазах сумата. Да, защото няма време. Добре. Хитър си ти. Искате 55 въпрос. Ето Да. го и 55 въпрос. Натискам. Темата натискам веднага. Тя е химични съединения. О, Май. успех. Той потрива ръчички. Те Жоро ще ги сложи тук всички сигурно. О, Катюша. Ето го и въпроса. Присъединяването, добавянето на кой химичен елемент към етена, етилена, води до преобразуването му в етан. Къде? Какво трябва да направя тук? Нищо. Катя мисли. Пасувай или Танко беше там. Откажи се на нататък. Продължайте, господин. Да. Времето е спяло, ако се чуете, не върви спокойно. Така. И ще играем дуспи. Не ли водород, бе? Не ли водород? Водород е точно така. Как не Ами съм? аз съм мисля между водород и кислород. И Галина, накрая- защо не играе? Защо Ами не не играе? знам, Водород, че нали? знам, че това Водород ще трябва да се падне. знае. Още. Да. Така. Да. Прави сме. Добре. Защо Галина не игра? Ами защото така я знам тия химически съединения, че ми сложиш нещо такова. Сега в момента, ако загубиш, си е твоя вината, защото това са много точки. Тя винаги си и моя. Тя няма да Тя на кой да Да, добре. Значи натискам, че няма верен и ще играете до спор. Чакай, че... Аз ли избирам? Да. 33-ти въпрос за дуспите. Добре. Вижте колко интересно стана сега. Да, бе. Да видим кой е 33-ти. О, Някой връх дай. Някой връх. не е връх. Ето го въпроса. Колко моста има в град Хамбург? Ами сега. Катято ще ме обере сега. Оле, дано. Така, и Катя ги обира, защото Yes! Хамбург, само да обясня, че Хамбург е световният рекорд по най-много мостове. Те са 2496. Е, че те Нашето натрупили предположение са беше само, или 300. така си ги правят? Така, световният рекорд за град с най-много мостове. 2496. Защо? Бас. Майк. Ще го запомниш това. Екатерина Къде си ги обира служили кинтите. толкова с мостове? 3000 моста в Хамбург. Почти 3000 моста в Хамбург. Нищо, чакай. После ще ти кажа. Отиваме на 13-ти въпрос. Така, секунда. Търсим 13-ти. Но така беше. 13-ти въпрос. Ето го. Тръпнете ли? Не. Треперите според мен в момента. Да, страшно. Ето е темата. И тя е грозде. Ай сега. О,
Аз грозде трябва all-in. Ами то няма време, бе. Няма време, да. То за какво да All-in. се такоми? Направо влизаме all-in. Айде, вземи баджоро. Марианка, блъскай. Да, бе, ще блъскам. Ама то няма време. Давайте. Да. Значи това ти обяснявам. Така. Да, разбрах какво имаш предвид. Може да е нещо лесно. Няма време. Пак Само няма за време. такъв вариант го познавам гроздето. Ето го и въпроса. С аграреца трудно. Бялото грозде паломино е най-известно с това, че се използва предимно в производството на кое ликьорно подсилено вино. Черно. Аз ще изгарам сигурно тук. Няма верен отговор и ще има дуспа. Вермут. Амарето да не е. Така, има два верни отговора. Се приемат Шери или Херес. Интересно. Шери И аз вермут писах, ама. или Аз що съм Какъв замъглен? е другия верен, който се приема? Херес. Това е испанско. Херес. Да. Да. Защото- Той е испанското име. Да, испанското Да, или да. английското е Шери, испанското е Херес. Да. Да. Остават 54 секунди до края. И ще се играе дуспа. Да. Ама как да дам дуспа? Аз съм замъглен. Не. Ти Кой не ще е играеш. играл? Играят Галин и Екатерина. Ага. Така. О, Само Екатерина и Галин ще играят дуспа. Нали всякаква обращалка може да стане, а? А не бе. Оле. Аз. Георги, ти трябва да избереш въпроса. Не знаем защо ти. Избери номер. тя... За да е безпристрастно. Не, Добре, защото последния просто... избирам сигурно на най-труден. Така. 50-ти въпрос. Добре. Искате 50-ти въпрос. Тръпнете ли? Много, много. Много. Аз не. На Галин му е по-жешко, май. Ето го и въпроса. Всяко. Ето го въпроса. Колко метра е висок връх Ботев? Стига, бе. Еми, живота е такъв несправедлив. Бати. Аз не го помня точно. Как не го помниш? Ами, 2370 ли беше? 7-6. И 2376 и Галин взима кинтите. 2374 го писаха. Да. Абе, Катя, как не знаеш? Бе, аз си гледай твоята работа. Съвсем точно го знаех тук. 2-3-7-6 им казах. Току-що. Да, аз Това нещо. той е 237. Да, ще. 237. Ние Да. Малката преди 2-3 седмици ги учи върховете. Добре. По човек. Галин Там е взе природа. кинтите. Браво, Галин. Да, виж, супер. Давайте. Избрах 4-4. 4-4. Аз що съм на 0, бе? Защото Блинда е 12-24. Ти трябва да заложиш 24 000. Тя е Мариана е на 12, на малък Блин ти си на голям. Само, че нямаш 24 и залагаш all-in. Така. Значи трябва да го позная този въпрос. А Катя да се откаже. О, веднага. Директно се отказвам. Ето е темата. Нямате време, 53 секунди. Май си Президент. отказвам. Президенти. Президенти платя. Тема на Заир, президента на Бенин. Да, може да е жената на президента на Таджикистан. Не такива. Какво мислиш? Ето го е въпроса. Обявяваме въпроса. И аз какво да залагам? Джани Инфантино е настоящия президент на ФИФА. Той е родом и гражданин на коя държава? Как да заложа, като нямам нищо? Ти си all-in, ти нищо не залагаш. Ти играеш без да отпадаш. Ти ромашка работа, бат Георги. Няма. Давайте. Ага. Галин, ти си. Давам. Жоро, може да спечелиш. Ако вземеш цялото. Или да спечеля дуспите.
И двама души обират парите. Георги и Галин. Швейцария. А, Това е Швейцария. верният отговор. Швейцария. Георги и Галин ги взимат кинтите. черно тото, нагласена работа. Мъжки въпрос, нали? Така. Майка. Браво! Еми, някакси свърши време. Как пък се печели? Свърши времето току-що. Ай, той Това се беше оказа- Свърши времето. Последния въпрос, да. Е, Така е. Куиз покер е брутална игра. Един-два въпроса накрая. Да. Браво!